според едно скорошно изследване, поръчено от Международния олимпийски комитет, баскетбол е трети по участие на хора в този спорт от урбан спортовете и втори по популярност. При положение, че де-факто нито една институция не е направила абсолютно нищо за този вид спорт. И миналата година, когато за първ път се проведаха младежките олимпийски игри, Световната баскетболна федерация реши да експериментира и вместо да се играе нормален баскетбол 5 на 5, на тези младежки олимпийски игри в Сингапур се игра 3 на 3, което се оказа, че може би беше най-популярният и най-атрактивният спорт на олимпийските игри. Това е признато от Международния олимпийски комитет. След този голям успех и сериозните индикации от страна на Международния олимпийски комитет, че това може да стане официален олимпийски спорт, при положение, че Международната федерация го структурира по подходящ начин, това стана приоритетен проект на Международната федерация по баскетбол. Ще ви кажа сега с няколко думи какво се предвижда да стане през близките 2-3 години, като основната цел е да доведем този спорт, това е и мотото на проекта, от улицата до Олимпийските игри. Целта е, колкото и оптимистично да звучи, но оказа се, че е реален вариант този спорт да бъде официален спорт на Олимпийските игри в Рио де Жанейро 2016 година. За това започнахме доста агресивно. Още в края на миналата година, веднага след младежките олимпийски игри. Проектът е следният. По целия свят се играе баскетбол 3 на 3. Голяма част от баскетболните държави имат и техните първенства по 3 на 3. Всъщност България също има първенство 3 на 3. Знам, че федерацията от няколко години провежда държавен шампионат, провежда това първенство с различни спонсори през годините. Така че една от нашите цели е първо да изградиме единна структура на състезанията в целия свят, като част от основните ми задължения в момента е да посещавам тези първенства, които се провеждат из целия свят и да бъде направена строга иерархична структура. Т.е. да се знае кой турнир на какво ниво е. Значи аз това го приличавам на тениса. Много от вас се интересуват от тениса, ITP турнирите. Има хиляди турнири на най-ниското ниво, които са включени. Официално състава за Римини и повече Добър ден на всички. На мен ще е много приятно да ви видя. За последен път стоях тук, когато бях треньор на 20 годишните, преди да влязох тук в София. Много се радвам, че ще бъда треньор на българския отбор. И мога да бъда състава, който вече е ясен. Това ще бъде Павел Иванов, който играе в Бенетон, Димитър Димитров и Тенчо Тенчев, които са в Римини Крабс, и Алекс Симеонов, който е в отбора на Левски Спартак. Това са четирите момчета, които ще представят България. Напълно заслужено. Това, което успях да говоря с моето ръководство, те са съгласни и ме подкрепят изцяло. Имам тяхното обещание, че ще бъде предоставен на зала, ако се не може да разполагам момчетата, всъщност. Ще има време за подготовка. Говорила съм с Киси, който също няма нищо против да пусна с 4 или 5 дни преди първенството, за да бъде заедно с момчетата и да направим няколко тренировки. На 4 септември ще бъде теглен жребия, така че тогава ще бъдат ясни нашите противници. Надявам се с Съединените американски щати да срещат по-късно. Така че мисля, че на всички ви ясно, че имам голямо желание за победа. Няма да давам никакви прогнози този път. Много по-динамично, за мен също е нещо ново. Кевин ми даде много полезна информация да влезем да гледам първенството от Сингапур, преди че правилата са променени. Малко са променени. Благодаря ви, Кевин. И това е, което мога да кажа. Момчетата говорих с Павел Иванов. Много ентусиазиран. Неговото съдържание беше така, че да жребия при 6 отбора, ще има нещо дирижирано или? Да, жребия ще се изтегли на 4 септември в Москва, където се провежда един от най-големите турнири по тройки, традиционен турнир, на който участват отбори от 20 различни страни.
На последните два турнира по тройки присъстваха по време на турнирите, на единия турнир Путин, на другия Медведев. Така че имате представа какво събитие за Москва е. Това е пред стадиона Лужники. Затова избрахме и там да изтеглим жребия на 4 септември по време на финалния турнир, преди самите финални матчове. Ще има 4 групи по 9 отбора за мъжете и аз съм приготвил вече нивата за жребия. Ще има поставени отбори. Българският отбор ще бъде поставен в пета урна, на пето ниво. И надявам се да имате добър жреби, но то никога не е ясно какво означава добър жреби. Някой път малки държави, които по принцип не са много големи баскетболни нации, оцелват добро поколение, 3-4 добри играчи. За пример ще дам, ние проведахме през април месец заедно с Турската федерация, пак експериментално, 3-3 турнир за деца до 15 години, като част от световните детски игри в Анкара. Със специална покана, имаше 16 мъжки отбора бяха поканени. За най-голяма изненада на всички, шампион на турнира стана Румъния, като финалист. Другия финалист беше Англия.